Вътре в пещерата се намираме отробата или вулвата. Уникална е действително. Вижте. Истинска отроба. Едно към едно отроба. Действително. Аз съм на входа. Ето тук надолу е пътечката и долу има една стълба. Пещерата, както знаете, е 22 метра дълга. Ето е точно по средата е разцепена по цялата дължина, тя и затова е обработена. Ако е нямало тази цепнитина, може би нямало да стане. Тук лястовиче гнездо има. Ето вижте по цялата дължина. Сега ще отида до дъното. Има страхотно ехо. Точно един път в годината прониква лъча ето тук до дъното. Ето е пътечката. Тук се стича вода. Хайде още един път назад. Ето. Около час и 15 минути се качвахме с една-две почивки. Зор си е. Особено за несвикнали хора като нас. Ето тук горе има ниши скални. И тук... Дай, че снимай ма. Ох, слизам и аз. Ето ги стълбите. Ето и панорамата. Ето по тази пътека дойдохме. Хубав ден днеска, леко облачен.